превръщаше се все повече в жена. Помним я като девойка. Тя влезе съвсем крехка в елита и стана най-младата световна шампионка в историята. За първата си световна титла. Сега вече е жена, запътила се към олимпийска титла. За целта обаче трябва да се справи с вътрешната конкуренция в руския отбор. Дори и тя прави малки грешки. Нормално е след много дългото и възстановяване от операция. Това е композиционният избор за лента, който също много и отива. Отново прелива елементи един в друг. Яна Кудрявцева, голям майстор, който се надяваме дълго да ни радва, въпреки че доколкото разбирам и четох едно нейно интервю, на нея в момента е позволено всичко. Тя каза, че ако иска, може и да се ожени преди Олимпиадата и никой за нищо не я спира, защото вече има приятел. Това е така новината от този сезон. Баскетболист в ЦСКА Москва на 21 години. Михаил Колагин, както скромно казва, тя не е много известен, но има потенциал.